Здравейте! Предполагам, това е изненада за вас, защото със сигурност изненада за мен. Не очаквах, че ще се навия да правя видеа. Но ето, че днес поставим началото и се надявам по този начин да съм изненадала приятно. Реших да започна да правя видеа. Първо, защото може би е някакво естествено продължение на блога. Все пак да кажа, за който не знае, нали? Не всички ме познават. Аз се казвам Стефи и съм автор на блога Eat Love Makeup, който списвам вече от няколко години. Това е блог главно посветен и насочен към козметиката, към гримовете, към ревютата на продукти. И реших като едно продължение на този блог да започна да вода и канал в YouTube. Истината е, че доста заявки, така да го наречем заявки, получих за създаването на този канал. Много хора ме питаха кога, не е ли време. Една друга причина е, че скоро го сънувах и реших, че след като съм го сънувала, трябва да го направя. Разбира се, в съня ми беше доста по-лесно. И една основна причина да излезна от зоната си на комфорт, тъй като аз не обичам да съм пред обектива, не обичам да се снимам, не обичам да ме снимат. И реших, че може би по този начин ще превъзмогна себе си и ще опитам нещо ново в крайна сметка. Нали, все пак трябва да се учим докато сме живи. Надявам се осветлението да е добре, надявам се фонът да ви харесва. Това все пак е моята бюти стая, за която толкова пъти съм ви разказвала в блога и постоянно говоря за нея всъщност. Едно любимо мое място и реших, че ще е идеален фон за видеята. Не съм решила колко често ще правя видеа. Тъй като все пак аз съм човек, който работи на 8-часов работен ден, нямам особено много свободно време и да правя видео, да го обработвам и така нататък. Целият процес, който отнема, означава, че аз трябва да ангажирам един от своите почивни дни изцяло за това. Така че не мога да ви кажа, нали, някакъв точен график, че ще има видео всяка седмица или 2 пъти в седмицата или нещо от този род. Ще има видеа тогава, когато имам време за това и тогава, когато имам за какво да ви говоря. И тъй като насочих темата насам, за какво всъщност ще е този канал? Този канал ще е за да правя ревюта в него, да ви говоря за продукти нови или интересни или лимитирани, които смятам, че може би ще са интересни за вас. Също така, ако ми се получи, тъй като това не е още много сигурно, осветлението от огромно значение, ще правя и видеоуроци. И каквото друго ме вълнува, но така доста по-насочено към козметиката. Няма да правя разни други неща, скетчове или нещо от този род. Нека си почешем. Лайтера, вижда ли се? Дано. Какво друго да ви кажа? Притеснявам се безумно много. Може би ми личи. Сигурно си ми личи. Има неща, които със сигурност вие забелязвате. Едно от тях е, че не съм типичният блогър, така да го наречем. Не влизам в някакви рамки на манекен модел или нещо такова. Аз съм малко по-различна. И аз наясно съм как изглеждам, наясно съм. Все пак имам огледал в нас. Нали, ако случайно някой се чуди. Но това не значи, че аз не разбирам от козметика. Повярвайте ми, разбирам много. Пробвам безумно много неща. Купувам безумно много неща. И със сигурност мога да ви бъда полезна в избора на продукти, които, ако може би имаме еднакви предпочитания, ще се харесат и на вас. Надявам се, освен да бъда полезна за вас, да получа подкрепа от вас и да бъдете толерантни към мен, тъй като аз тепърва започвам да се уча да правя видеа. Всъщност всичко стана общо взето за един ден, просто след като сънувах, че трябва да правя видеа. Влезнах в интернет, започнах да се ровя как се обработват и така нататък. И всъщност, както и в блога, винаги съм правила всичко сама, така и тук ще правя всичко сама. Нямам никаква представа с какво се захващам. Така че, моля ви, бъдете търпеливи. Ако има някакви грешки, да казвайте ми ги.
Пишете ми коментари, ако искате имейли, лични съобщения във Facebook, както на вас ви е удобно, с вашите препоръки, съвети, идеи дори. Това, за съжаление, ще го чувате често, тъй като много се притеснявам. Речта ми не върви така гладко, както ми се иска, когато съм пред камерата. Отново. Също така, снимайки се и гледайки клипчетата, които правя, установих, че имам лек говорен дефект. Надявам се, той не ви дразни чак толкова много, колкото дразни мен. Знаете ли, интересното е, че за блога, моя блог Eat Love Makeup, не съм казвала на почти никой от моите приятели. Много от тях следят блога, но или не знаят, че аз съм негов автор, или са разбрали случайно, след което получавам въпроси, защо не си ни казала и така нататък. Това е нещо, което правя, защото не иска да афиширам блога до толкова, че приятелите ми не знаят за него. Не мога да ви обясня точно какви бяха причините, просто така го чувствах като нещо, което може би трябва да скрия от тях. И за мен е много странно, че сега се показвам в целия си блясък. Нали, всички мои приятели които следят блога, ще видят това видео, може би, и ще са малко шашнати от моето решение. То е шашкащо и за мен, тъй като не съм от хората, които обичат да се показват. Даже когато ходя на събития, разни на представяния, винаги гледам къде е камерата и бягам от нея. И общо взето всички бранд менеджери знаят, че мои снимки не искам да се появяват никъде. Изведнъж сега хоп, видео. Не знам, така го почувствах, така го сънувах. Това е много важен факт. Така го направих. Ще забележите, сигурно вече сте го забелязали, че единият ми зъб е по-тъмен от останалите. Това е така, защото зъбът ми е мъртъв. Това е вследствие на едно мое падане. Когато бях малка, още в детската градина, паднах по лице от една катерушка, която в момента ми е до раменете. Паднах така по лице доста готино. Разбих си костата, тъй като смених зъбите си на доста ранна възраст. Предните ми бяха вече сменени и в следствие на падането единия беше умъртвен. Изключително много се дразна на вида му, тъй като определено разваля усмивката ми и ми пречи да се усмихвам всъщност, но ме е страх да взема някакви мерки за подобряването му, тъй като всякакви постоянни решения означават, че аз трябва да отида и да ми изпилят зъба, примерно за да ми сложат фасета или нещо такова, за което още не съм се навила. И не знам кога ще се навия, не знам дали ще се навия, но това си ми е, за съжаление, зъбчето и към момента ще си седи и така. Съжалявам, че е така. Наистина аз въобще не му се радвам на този зъб и на това, което прави за визията ми, тъй като колкото и да ти е хубава снимката с едно кафяво зъбче отпред не е много готино, особено на толкова предна позиция, но това е положението. Как да ви кажа и дежурното. Ще се радвам да се абонирате за канала ми и ако това видео ви е интересно, да го харесате. В края на видеото ще видите всички социални мрежи, в които може да ме намерите. Същата информация ще има и отдолу в информационния бокс. Имам профил в Snapchat, да, който е от много време, но не съм активна там. Не съм активна, има прави, че нямам нито един пост или каквото се наричат нещата в Snapchat. Но се надявам това да се промени. Все пак съм ми оставила името на профила ми там, ако решите да ме последвате. И дано да започна да правя някакви клипове, постове, снимки или каквото се прави в Snapchat. Това е всичко за сега от мен. Надявам се да се видим отново тук. Чао и до скоро!